Какво представляваше втория турнир на Ариана в Пловдив? Вторият турнир на Ариана в Пловдив представляваше едно много голямо събиране на аматьорски отбори, 192 отбора. За разлика от миналото година бяха 144, което само по себе си говори за ангажираността и интерес на хората към турнира. Миналата година в София повече ли бяха? Да, в София бяха 288 отбора. Тази година увеличихме схемата на турнира, като махнахме груповите фази и вече са на база квалификации един срещу друг, така може да участват повече отбори. Каква е ползата на Ариана от тая наистина благородна идея да се събират млади и не толкова млади хора да играят футбол, да спортуват? Ариана винаги е стояла зад приятелите и моментите, когато приятелите се събират, а футбола е един от тях. Така че Ариана за втора поредна година продължава и ще продължава да подкрепя такива футболни инициативи. Колко футболни отбора очаквате тая година да се съберат в цяла България? Миналата година имахме над 11 000 участника и около 1100 отбора. Тази година може би ще са около 30-40% ръст, значи над около 15 000 човека ще участват. Възможно ли е някой да победи Литекс на финал? Напълно е възможно, да. Може би е малко натоварена програмата за финалния ден, защото първо трябва да станат шампиони на аматьорска лига и след това да играят срещу Литекс, но това е напълно възможно, защото все пак има резерви, 10 човека са в отбора, всичко се случва. Благодаря.